над западната половина на континента на много места ще превалява, като най-интензивни и придружени от гръмотевици ще бъдат валежите в Южна Франция и Северна Испания. Предимно слънчево ще бъде над централните и южните части от Европа, включително и на Балканите, където дневните температури ще доближават 30 градуса. Облачността ще намалее и през по-голямата част на деня ще бъде слънчево. Затоплянето ще продължи и дневните температури ще достигат 30 градуса. Във вторник с усилване на вятъра от северо-запад ще проникне хладен въздух. Временно ще се заоблачи и на места от запад на изток ще превали и прегърми, но без съществени количества. В сряда вятърът ще отслабне. Ще бъде слънчево, с купести облаци след обед над планините. В четвъртък на фона на слънчево време ще се затопли в цялата страна. В петък за кратко ще проникне хладен въздух с заоблачаване и кратък дъжд главно в северна България.